Вие сте с обзора на деня на Радио Фокус. Това е България. Продължаваме разговора по темата защо в Северна Македония българските клубове с имена на значими личности са спорни. Правиме в навечерието на заседанието на историческата смесена българо-македонска комисия. Наш гост е Владимир Перев. Той не се нуждае от представяне, но няколко думи. Все пак македонски българин, журналист от Македонската национална телевизия, уволнен заради пробългарските си прояви. В началото на ноември на него му бе присъдено званието будител на годината за тази година, като доайен на българската мисъл в Македония. Владимир Перев е наш гост. Добър вечер, господин Перев. И честита награда. Радио Фокус, поздрави, благодарим много за наградата. Тая награда не е само моя заслуга. Тая награда е заслуга на всичките борещи се за българската кауза в Македония, на всички мои приятели, на журналистите, които не поддържаха в България, най-вече, на агенциите, както е, да кажем, Баганес, ДТА, на Радио Фокус, на журналистите от почти всички медии в България. Това е и мирна заслуга и моята благодарност винаги е до них. Разбира се, благодарност е и до ясната и определена, поне до този момент, политика на Външното министерство на България и позициите, които ги вземаха министърките за външни работи Екатерина Захариева и Теодора Кенчовска, разбира се и с президента Румен Радев. Това е благодарност до всички, това е дело на всички. Господин Перев, защо в Северна Македония българските клубове с имена на значими личности са спорни? Защо се оказва, че цар Борис III дразни, Иван Михайлов дразни като имена на клубове? За тази тема имам две обяснения. Сметам, че са подеднакво валидни. Едното е, за да обясним темата. Било какво име да се даде на някакъв български клуб в Македония, чак да е и Певи Яворов. Не знам, споменете некое име, в Македония ще се дигне веднага вик срещу името и тази личност. В Македония изобщо милитантното сърбокомунистическо общество в Македония не иска българско име в Македония. Това не иска да се спомене думата българи. Това не иска некой да каже, че е българин от Македония. Тие не искат да говорят за македонците, като нашите предци, които са били екзархийски свещеници или са били войници или офицери в българската армия, герои с отличия. Това е направо забранено не с закон, ами с обществено мнение, което жестоко се налага в Македония. Това е първата работа. Значи, било кое име ще бъде в Македония отхвърлено. Второ, имената на цар Борис и Иван Михайлов македонската общност се труди да ги върже с идеята на фашизма, даже сега и с нацизма, да ги обясни, да ги прикаже на македонското общество като злосторници, злодеи на македонската кауза. Де факто става нещо друго. Те се плашат, защото тия имена са символ на свободата на македонският човек, на македонският народ, на българите от Македония, ако искате по-точно. Тие са символ, цар Борис е символ на освобождението на военноплениците, в Югославската армия, българи от Македония и Поморавието. Името на Иван Михайлов е символа на вечната, непрестайната до денешен ден борба на македонските патриоти срещу сръбската духовна и материална и военна и полицейска окупация на Македония. Името на Иван Михайлов означава непрекъснато борба срещу сръбският материален и духовен империализъм на македонските територии. Тук е проблема. Проблема е македонските българи да се чувстват
изоставени од Българија. Да се развие чувството което е трајало поне 100 години, че македонските българи, поне од 1934 година, од закривањето на ВМРО и Звернарскиот военен удар, да се чувствуваат напуштени, изоставени од българската држава, препуснати на својата судбина и подобни за асимилација. Тоа е суштината на проблема. Виждате ли решение? Искам да кажам нешто с добра намера. Не искам да бидам толкуван. Молам да не бидам злонамерен. Прощавајте. Злонамерно толкуван. Всички наши проблеми на македонските българи идват од неконзистентната политика на Софија. Софија е основниот проблем за нас. Како што? И всичките наши добродетели идват од Софија. Од Софија иде оружајната помош за Илинденското востание. Од Софија идват стипендиите за студирање на македонските студенти, говорим во времето на екзархијата, след това царство Българија и така. Од Софија идва просветата, културата, образованието. Всички наши предци беха образовани в българските екзархиски училишта, българските универзитети. Но од Софија идва и духот на една изоставеност на македонските българи, на една политика на слугување на руските и советските империални политики и напускањето на да кажем, борбата за себе препознавање, за идентификација, само идентификација и достоинство на българскиот човек в Македонија. Последните 4-5 години, аз не случайно споменах имената на президента Радев и на двете министерки, Генчовска и Захариева. Под това управление, последните неколку години промени се политиката на Софија към македонския въпрос воопште и към заштитата на правата на македонските българи. Това се права на нашия свободен исказ, това се права за наше образование. Виждате ли, че ние почти не знаеме български, повечето од нас се и неписмени. Това не е наша вина. Това е состојба во која српскиот окупатор ти е наложил својата цивилизација, своето писмо и својот език, а другата страна е била незаинтересирана. Сега вече не е така. Отварат се културни клубове, читалишта, материјали, се контактува, вече интернета врши својата работа позитивно. Не говорим за социјалните мрежи, там има и други нешта. Така че последните 4-5 години ситуацијата се развива в позитивна посока. Сега, дали българската држава ще издржи и ще достои на това, което е зацртала като политика за правата на българите в Македонија, остава да се види. Но аз верувам в българската држава и българското раководство без оглед кој ще дојде там. Да кажеме с исклучение, ако ми дозволите, не искам да водим пропаганда, но имам недоверие към... Јас сам човек на американската култура, ама виждам там, кога се говори Кирил Петков и виждам неговите позиции по отношение на националния въпрос, човека нити има хабер, нити иска да знае какво става. Тој иска само да събере поени и да подпише документ. Това нещо нема да стане сега. Поне в тая ситуация. Жалко ще бъде, ако това стане един ден. Некакво близко бъдеще. Господин Перев, защо не ви вписват? Защо българите в Македония не се вписват като държавотворен народ в Конституцията? Когато въпроса има отговор, първо, който е от македонска страна има шовинистична реплика, че ако ние влеземе в Конституцията, ще извършиме българизация на Македония. Па не ли всички говорят тук, че ние сме малко, сме само 3,5 хиляди на преброяването.
Как ще извършиме ние българизация на Македонија при 1.110.000 македонци? Како 500.000, 350, 400.000 албанци не извршиха албанизација на Македонија, ами ние 3.500 ще извршиме бугаризација на Македонија. Когато ние влеземе в Конституцијата на Македонија, това добро знае режима в Македонија. Тогава ние ще ги търсиме своите права. Преди всичко, правата за работа в државните институции. Ние ще искаме да сме съдии, всички сме с образование или по големата част. Ние ще искаме да сме дипломати, ние ще искаме да работим в полицията, в армията. Това е едният аспект. Вторият ще отвориме въпроса за историјата. И ще кажеме, че Гоце Делчев, Дамјан Груев, Тере Тошев, те които ги слават като големите македонски револуционери, да, те припадат на Македонија, но те припадат на македонските българи. Те припадат на българското племе от Черноморе до Охрид и се част от македонските българи. Това е нещо, което преляващите в Македонија добре го знаат и за това е огромната съпротива срещу българите в Македонија. Много ви благодаря за това, че приехте да бъдете наш гост. Благодаря ви за тази кратка среща и се надявам скоро да имаме възможност да поговорим и повече. Ми беше чест и удоволствие. За нас също голяма чест, че приехте да бъдете наш гост. Гостува ни Владимир Перев, това е македонски българин, доайен на българската мисъл в Македония. Разбира се, с него продължихме темата защо в Северна Македония българските клубове с имена на значими личности са спорни. Според Владимир Перев, каквото има да се даде на български клуб в Македония, винаги ще получи реакция ще се вдигнат срещу него. Те се плашат от имената на цар Борис III или на Иван Михайлов в Северна Македония, казва още Владимир Перев, защото тези имена са символи на българите там. Важно е Македония обаче, македонските българи днес да не се чувстват изоставени от България. Проблемите на българите в Македония, за съжаление, казва Владимир Перев, идват от непостоянната политика на София. Пълният текст на интервюто с доайена на българската мисъл в Македония ще може да прочетете утре на информационния сайт на агенция Фокус. И с тази среща завършва обзора на деня на Радио Фокус. Това е България. През изминалите часове работихме с звукорежисьора Стефан Попов. Следят и представят новините Веселка Иванова и Георги Коситасев. От екипа ни приемете пожеланията за добра, спокойна, хубава вечер, дами и господа. Казва ви Гейцоня Съпчева с препоръката: слушайте Радио Фокус.